Здравейте, приятели! Това е третия епизод на Майнкрафт и искам да ви съобщя нещо важно. Намерих диаманти. Да, извън кадър копах. 11 или 12 нула стигнах, не помня. И това как се казваше... Не помня как се казваше. Дето го ядат пандите е пораснало. Да. Добре. Там да пандите. И както виждате, не съм изпал. Дори. Тук направих бурата. Да, разбира се, че нещо ще стане. Реклама. Аз съм си... Тук направих едно такова. Така да има. И тук прибрах костенурки. Надявам се да им не е тясно. Да ям тясно. И както виждате, бамбука е много пораснал. Сега ще отиваме да покопаем. И направих и кофа, защото няма как да пренеса водата. Сега сме на... Както виждате, доста съм копал. Ето ги диамантите. Тук е 11 минути. Има и лапис. Така че ще го оберам. И колко диаманта са? 1, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. 7 диаманта. Добре. Можем да си направим кирка. Нали? Да, може. Да, не. На коя страна бе? Добре, на тази страна тук намерихме токос и тук има още диаманти. И тук свърши да копаш, защото ми се копаеш. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 диаманта. Окей. Както виждате, не съм ги изкопал, за да не си мислите, че идвам. Или там където се казва. Тук това не ми трябва. Аз го скоча. Това не. И ако искате клип на Brawl Stars, оставете по лайк. И оставете по един лайк. И аз това не го правя за нещо. За да се забавлявам го правя. Това е оцеляване. Искам да е коледно оцеляване, но игра на телефон, както виждате. И не мога да си я изтегля. Да. Майко, как ще... Те не знам с какво се хранят и няма да ги храня просто. Това с какво се чупи. С това се чупи добре. Колко? Колко са общо? Той ме е при тях. 14. Окей. И тук даже вече е почнало да поръсва. И от тук.
Много бавно се чупи с ръка. Колко? 26 общо. Ще ги нахраним. А вие защо не искате? Заповядай. Извинявай. Имам чувството, че ще умрат. Те защо не ядат? Аз им давам и те не ядат. Не знам. То се е за тяхна сметка, те ще умрат от глад. Аз пък ще поставя така. Да взимам. Другото ще го препера. И паднах при косте. Но много е тесно. Наистина е тесно. Тук няма за какво да го заградя. И да. 17 диаманта. Ще направя кирка. Добре. Кирка ще направя. Това е на това видео. Добре. Така, ще направя кирка и ще намеря оная лава. Имам вода. Добре, имам и вода. И ще намеря лавата и ще се върна. Да намеря оная мина. Аз я запуших с гравел. И не мога да намеря гравел. Ето от тази страна някъде трябва. И ето тук само има гравел, другата никъде. И чупувах. И не става. Даже вече имам 3. Както виждате, не мога да го намеря. Не мога. Ще напомня само ето това. Да ме ставите, няма нищо. Сега пак ще търся тук някъде нагоре да не съм пропуснал. Но аз не съм слаб. Дето някъде, никъде няма. Тук ще го сложа, защото няма просто къде. И папагалите не знам все още с какво се хранят, за да се опитаме един. Но той още ли е тук? Да, още той се върти около Етея. Те сигурно са му приятелчета. Не знам. И си направих диамантена кирка. Не знам защо, но ще оставя тук.
Той е нощем, както виждате. Сега чата ми е напълнен. За това. И намерих дини, така че ще взема. Това е храна. Все пак. Ако ми свършат пържолите, ще ям това. И да не се загубя, само че ако се загубя. И аз май вече се загубих. Да. Вече се загуби. Какво е това? О, не съм бе. Да. Е, там някой. Добре. Ето назад. Ще ходя само напред. Ще ходя само напред. Добре. Няма да го вземам. Не ми трябва. После трябва само назад да ходя. Само назад. Не трябва да се свивам. Свисам. Той папагал е много сладък и не знам с какво се храни. С това ли се храниш? С какво се храниш? Колко биеш? С какво? Не ми свиркай. Че това не знам. С това ли се храниш? И ти не знаеш с какво се храниш. Аз дори в този епизод не знам какво да правим. Тук някъде къщата. Да. Къщата. И ние тук някъде и не знам в този епизод. Какво ще направим? Ама... Трябва да намеря лава. На тук ли беше? На тук е. Добре. И аз си не взех кирхата, нали? Да. Не знам, той е обсидиан. Да, за тези, които... Не. За тези, които не знаят какво ще правим, ще си правим обсидиан за end портал. И ще ходим в Нетъра. Така ли се правиш? Окей. Ето така. Ще сложим водата ето тук. Да, и сега. Трябва да си взема един точ. Ето тук ще го оставим. Не. Оф, той е прилип, как ме плаши. Ето тук ще сложим да си има. Така. Сега се връщаме горе.
си вземем диамантената кирка. Леглото не знам защо ще е от мен. Колко бавно излиза, майко. И даже тия са почнали да порастват толкова бързо. Тук ще оставим. Вземем диамантената кирка и оставям леглото ето тук, защото беше у мен. Защото щяхме да вървим на приключение. Приключение в кавички. И сега с кирката слизаме. И то всъщност, знаете ли къде е било? Аз съм сляп просто. Защо не слезнах додолу? Защо не слезнах додолу? Трябваше да слезна просто додолу. Ето, тук ми е това. Тук сега почвам да копая и вие това ще го пропуснете, разбира се. Много бавно. Както виждате, е доста бързо. И това ще ми стигне, но да. Я? Какво даваш? Ама аз нямам емералди. Не ми трябваш. Не ми трябваш. Изчезвай. Няма да те убивам.
14 мисля, че ще ми стигне за портала 10 за Enchanting Table 4 мисля, че беше. Ще ми трябва, какво трябваше? Аз имам, добре имам кожа, но как се правеше Enchanting Table? Така. Имам 2 диаманта, ама книга как се правеше книга? Ще потърсна. Добре, ето, как се прави? Имам кожа, ама това от Sugarcane. Имам Sugarcane. В често нямам, но добре, си направим Enchanting Table. Някъде и там виждах. И тук виждах. Да найде там. Да, ето, има. Добре. Има. Ще го взема целия. Искам хартия. Хартия, как се прави? Не искам да го... Как се прави това? Тая хартия или това нещо? Сега ще видя как се казва и ще го направя. Кога знам, добре. Колко ще ми трябват? Мисля, че 3 ми трябват. Така, направих книга, добре. Връщам я. Така. 2 диаманта. Това мисля, че ще е. Да, ето. Чанти. Трябва някъде да му направим... Нали... Нещо. Аз може ли да си на нещо? Кирката, например. 10-то ниво. Ефикасност. Камъка лазурит. Магическа неразрушаемост. Не искам сега, защото нямам левел. И е малко тъга. И сега само, че не знам дали ще ми стигне този обсидиан 10. Тук ще го направя. Ама толкова ли висок? Не, трябва още едно май. Май така се правеше. Не, още едно. Още едно. Май така беше. Добре. Така трябваше да е. Май. Така трябваше да е май. Отивам да купая още и ще видя. Кирката, нали?
Това дърво много ме дразни, защото там е поранало. Никой го не е накарал да порасне. И това и повече няма да то оставам в често. И само да ви пожелая весела Коледа, то на 25 беше Коледа. Да, и аз такова не качих епизод. Съжалявам. Много ме дразни тия ляни. И не съм огладнял до сега, не знам как. Ще спрям, не знам. Взех вода и чупувам. Взимам го така. Оставям водата, защото може да пъхне лава. И да започвам да чупувам. Ще ми стигне, ако не ми стигне 6. Не знам. Как става вечер, бе? Как става вечер? Аз преди малко спах. Преди малко. Не е вечер, добре. Ако беше вечер, щях да спирам вече да снимам. Просто щях да умра. Супер се какво прави. И потом да не си дошла. И потом да. Май така трябваше да е. Не знам. Но сериозно не мога да го скоча. Това дори сега ще пада. Много зле, много зле, много. Май трябваше да е така само. Така трябваше да е. Къде трябва да е толкова малък? Ще пробвам. Трябва едно. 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 Не 3. Едно. Така. Браво. И едно. Много нерви. Добре, не е така. Браво, запалих се. Това не иска да спре да гори. Помислих си, че съм щупил това. Така. Браво. На мен. Браво. Сега, ако не стане, не знам. Добре, стана. Ще си взема съпалката, защото тъпите гастове не ме интересуват. Сега аз да мен. Хайде бе.
То е обен много. А я да видя това дали е истина. Добре, бие ми. И така, добре ли ми бие? О мой гад, това не го знаех, че наистина работи. Дали вода не може да се използва? Защото ако може, няма да си хаба диамантената кирка, си хабя те. Кварц. За левели. Да, ще си фармя малко кварц. Вие това няма да го видите. Стон. Не знам дали така се произнася, не знам защо взеха, но там да имам. Дори не знам за какво се използва. И не мога да намеря кварц. Само да не падна в тъпата лава. Махам се от тунеля. На меча. И я на бароните аз да си enchantна. Лечение към водата, защита от стрелба, защита от стрелба едно. Няма защита. О, защо само ефикасност, бе? Фърлих си кирката. Разрушаемост. Току-що си енчантна кирката. И колко нива ще ми вземе? Страни. Честилето ми е защита от струпа, защита от взривове.
И я защита от взривове да направим. Аз вече нямам левели, имам 3 левели. Трябва да си нафармям някъде извън. Да, но това ще е извън кадър. Кирката е енчантната поне. И това не знам защо е така. Добре, така. Енчантнахме. Имаме енчантник тейбъл. И портал към Недър. За един епизод това стига. За един епизод това стига. Така че аз бях Мехмед, вие бяхте с мен. Чао. Тук има. Знам, че не съм угасил. Въздух. Не. Добре. Сега вече свършвам епизода. Не трябва да влезем. И да, това беше епизода. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк и се абонирайте. Чао! Не мога да ви изключа.